Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5, където ще играем яки мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. Освен това, днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! А, какво става? О, не! Фистия рейс. Не! От зле на по-зле! Това дори нямаше шанс да мръдне! Боже господи! Той влиза в мен! Добре, аз влизам през него! Чуме! Защо минавам през него? Той мега те решил да троли. Това е абсолютен трол в момента. Вай! Срещата! Това е кауч, това е кауч, нали? Леле боже! Това е ей, това искам да го спечеля! Ло! Как умрях от експлозията нанутри? Еми... Айди, лоу, Даша! Замина. Това е старото лого на аккаунт, между другото. Това е много ригнато. Ух, Турбо, ти си! Това е много ригнато, просто. Така. Ай... Не! Закачи ме! Не мога да мръдна! Влизам в него! Искам да излязам! Какво правите вие, бе? Ми не знам! What? Никой не знае какво правим. На моя... Айде, бум! Бум! Едно в едно съм! Едно в едно съм! На моя екран, Рошко, ти си беше врязан в мегата. Да, да, този път поне! Този път поне! Мачкай! Спечелих го! Не мога да повярвам! С най-големия буклук! Спечелих! Айде! Чарли, ти излезе ли? Да. Бъзлю. Турбо, къде си? Ето го. Ух. Те ако можеха с по-стара кола да ни пуснат, ще ще е много яко. Да не бяха пуснали с чеборец. О, чеборец. Турбо е на път да умре тука. Удри! Качи ли се екваме на тази кола? Да не върти. Абе, трябва да спамиш да бави. Да. Абе, ти да го спамиш. Айде, Нутри замина и Бийтела замина. Те са добри. Така че... Аз имам по-лесен вариант за това как да не въртят гуми. О! Оле-ле! Така. 14, 13, идеално. Тук буст ще има ли? Не, няма да има. А, взех го. Супер. От тази трябва са по-малко хора. Виж го, фрот. Така, в безопасност съм. Прекрасно. Виж колата как като даваш напред-назад е много... Да. То, защото нямаш спирачка тук, не мога спреш напълно. Турбо се върти като пумпъл. Оп! Това беше на косъм. Даже го видях как пада. Не, Турбо! Чух как го използва за мен. 12. Олеле. Как? Така, жив съм. Жив съм. 9 човека сме. Ей, сега добре, вече ще се мре. Добре, ми докосва кълчето на... Да. Пластмаста на бронята и му убива. Аз по същия беше. Така, тук използвах буста, защото иначе бях пътник. Не го бяха направили. Не, не мога. Не мога. Буст. Тук се кула. 100 стоков тралясник не мога просто. Така, аз и Хронтос сме едно в едно! Риба се. Не, Васето ме спечели. Йес! Мачкай! Верно ли Васето ме спечели? Да, Васе, браво. Моля ти се, само не крещи толкова, защото като пукаш. Гледай. Се на някой е взел от тия пукащите балончета. Айде! А, що не успях да те отместя? Къде си, Чарли, ела? Оле-ле, майко. Оп, ето тук. Никой не остана. Да, той падна. Въй, пак го сбърхай, това враже.
Как объркаш като има стрелкичка? Никой не остава, да. Като има две коли на това оранжево и стрелкичката не се вижда. Да, си говорим с сърчичещи. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Мале, то никак го избута едното момче. Какво? Малко. Айде, айде. Фрото, ще се караме с теб. Замряха всички. Буст, ще се караме с Фрото. Така, моля. Оранжево. Не, приятел. Айде, замина. Йес. Така, пет човека вече. От тук само един чужденец има се васт. Я дайте да го изтърбушим. Бяло. Оп. Той я замина. Четири човека. Демит. Ох. Сърби ме. Не. Така. Далеч от всички стоя. Кафяво. Спокойно. Къде си? Добре. Шести рунд. Да се бием. А всеки път световете по един същи начин се дадат или всеки път се разменят? Не, всеки път е едно и също. А, но аз мога да ги не изостя и после да си знам. Оранжево, къде е оранжевото? Мале. Севаст умря! Йес! Севаст бъгна. Добре. Останахме трима. Презентурната. Аз ще следвам Дидо. Така. Той просто ще го следва като да. Ами май да. Синьо. Добре, едно в едно с Фрото. Ела тук, съжалявам много, ама ще трябва давай да боли. Фро. Чарли! Давай Фро, давай Фро! Я да видим едно за сега. Не знам дали да викам Фро. За Фрото, защото Фрото ме изкара. Айде, лека. Поне умрях епично! Айде! Палим! Не, моля ти се, не ме убивай в началото, моля ти се. Айде, пак нямам спойлери нос. Колата ми угасна, а потегли. Така. Аз тегвам да. В обратна посока. О, а, не, моля ти се, не дей. Ей, той тука ще го блъсна и така за здраве. Айде, карай бе, пич. Той е Дидо. О, фаре, пак ми спърлиха. Направо ми се отиграват това спейта. Мале! Мале, какви два сейва направи. Мале! Тука стана... Манджа с грозде. Въй, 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 въй! Вау! Какво се случва тук, бе? Човек, турбо! Ти да видиш два пъти на... Вчера ти помогна! Смърта бях. И защо как се спаси? Не, Хромо! Добре, окей. Разбрах. Приво се движа, окей. Жив ли си, турбо? Да. Еха, окей. А, караш насрещу, нали? А, не, това е някакъв друг. Абе, ти е много бавни, бе, всичките ги застигам нещо. Добре, той пич ми изкеви как се опита да ме уби, обаче умря той. Не, не, жив съм. А, да, каква беше тази нинджа? Каква беше тази нинджа? Леле майко. Вече Фро. Добре, жив съм. Леле, Фрото как ладно е? Девет човека сме вече. Много ладно. Ще се опитам да настигна той, а. Аз се пазя от него просто. Така. Аре, лабе, приятел. Ела бе. Аре бе, аз нямам спойлер, нямам нос, нямам нищо. И съм по-бърз от всички. Анди също. Леле, тоя как те закачи обаче? Опита се да ме убие, обаче спрях. Рип. Леле. Скорост не ми достига. Той не ми хареса обаче. От турбо. От турбо. Ще трябва да те ударя обаче, нали знаеш? Защо? Е, защото съм ми приятел. Майко, 240, как бе? Гад! Не ли знаеш, това е твой реч? Не, не! Ела тука! Бъгнах се. Ще се нацакваме, ля? А, турбо? Маля човек, колко сейва направих, това трябва да се види. Айде, лекава се. Няма!
Леко с толкова, че да не се напълнеш повече. Няма, няма. Не се притеснявай. Ох, скорост вече. Кой беше той? Ма. Мали как? Аз въобще не го забелязах. Погледнах за секунда настрани. Как минах под него? Много са струшени тия коли. Айде бе, скорост не ми достига! Ами се тежи 250. Васет е бърнал на едно място на моето дано. Не! Не! Так. Аз сега обратно на картата. Аз умирам! Не, Турбо ще го спечели! Ама то... Гад! Ви сте били едно фигурно. Бре, днес имахме добър късмет. Два пъти първо място и два пъти второ. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!